Sasho, кажи им кой танцува на ето тази маса е тук. Софи Маринова, Ангола. Нали ще виждам? Ти дам. Горе на масата. Приятели, леко ни заваля дъжд. Заваля ни дъжд леко. Леко. По път за Хижмургаш. Точно докато си ядохме. Докато си ядох рибката с суджука и ни заваля дъжд. Не съм ли много хубав, а? Лошо е положението, приятели. Лошо. Много лошо. Дъжд вали, Лески пак ще победи. Але. Много лошо положение, много лошо. Я снимай. Добре, бро. Уж чакаме да премине облака. Само че дъжда май се засилва. Него го снимам, но дъжда май се засилва и това не е добре. Ама ние дали няма да е добре да сме някъде? Ми не знам. На пътя сме. Сашо, я спомня. На пътя сме така. Какви сърби. Вървим към... Как ми се казваше хижата, Сашо? Да, чавдар. Вчера много голям дъжд ми заваля. Спахме в Витиня. И това е къзато. Да, дясното е по-сенче. Майко, Сашо, добре ли си, бе, Сашо? Какво ти е станало, бе, Сашо? Подай ми зъбите, ей там са! Бах ти, майка. Цял череп, бе.
It looks delicious. And this is for one meal, yeah? Yeah. But it's a pretty big meal. And how much does it weigh? 130 grams. 100 Jo bro, dneska den 6. Počo moje strada stará ponina. Sašku, včera mnoho pěkně se přibral. V palaka to pršťal den těla večer piješ rakiju. Prejný dělovci. I na strada puši marihuana se stezi dělovci. I da piju rakiju. I v momenta gledaj tu. V momenta samo izostava. Сега ще трябва да изкачаме връх. Той няма да може да включи според мен. И така нататък. Ти се правиш на българ. Да, защото дишаш така. Ти не ти си сменил от ден втори, брат. Хората си помислят, че е само нереност. Мисля, че всичко сме открили в един репасаж. Опа! Ей там далечината е София. Влогваме как Сашо пак се прави на влогър. Ето го фалшивия влогър. Ето го фалшивия влогър. Той е толкова фалшив, че даже няма преди да си купи истинска камера, ми си снима с телефона. Погледнете го само. Не е ли просто... Как така не се засрамваш, бе, Сашо? Не те ли е срама? И най-хубавично. Драги сънародници, почти изкачихме първия 2100 метров връх за нашето приключение. Връх Вежен, ето там се вижда. Сашката пак е там да снима. И да, много яко. И там летят някакви гарги. Да, има гарги, планината, знам. Добър ден, приятели. Намираме се на връх Вежен. Сега нищо не се вижда, защото не сме стигнали до края все още. Обаче, сега ще отида да напълни една вода. Там долу е. Идва и аз сега ще видя дали ще изям тази скумрия. Стигнахме хижа Ехо. Много красиво.